Значи, ние сме за първата Женевска конвенция. Ще започнем с едно видео. Част от нас може вече да са го гледали, но... This is the original document of the first Geneva Convention. Today, it's included in a total of 4 Geneva Conventions, and together, they all establish a range of protections for victims in armed conflict around the globe. The main individual behind the initiation of the Geneva Convention is a man known by the name of Henri Dunant. Born as Jean-Henri Dunant, this Swiss businessman worked in the corn growing and trading business in French-occupied Algeria in the 1850s. Because France wasn't particularly competent in the designation of land and water rights in Algeria, Dunant decided he would personally appeal to the French Emperor Napoleon III at his headquarters in the small town of Solferino. When Dunant finally arrived in northern Italy on June 24, 1859, he personally witnessed the catastrophe that was the aftermath of the Battle of Solferino. Dunant was mortified. This enormous battle between the Franco-Sardinian alliance and the Austrian army left approximately 23,000 sick and wounded soldiers with practically no medical assistance whatsoever. In response to the devastation, Dunant worked to convince locals to treat the wounded, and he personally paid for medical supplies to plan improvised hospitals. Dunant's pursuit was so successful that the French agreed to release captured Austrian doctors to help treat the ill and wounded. Upon returning to Geneva, Henri Dunant wrote his famed book Un souvenir de Solferino, in which he explained his experience. Published in 1862, the document articulately advocated for national voluntary relief organizations as well as international treaties to ensure medics were afforded basic protections. On February 9th, in 1863, Dunant created an investigatory commission under the Geneva Society for Public Welfare, called the Committee of Five. This commission included the lawyer Gustave Monnier, the Swiss Army General Guillaume-Henri Dufaux, the surgeons Théodore Monnois and Louis Sapia. By late October in 1863, the commission renamed the International Committee for Relief to the Wounded, organized a conference that was attended by 36 official and non-official government as well as foreign delegates. Together, the various parties attending discussed how to bring medical care to those caught in sites of armed conflict. The conference managed to produce concrete proposals, and about 1 year later, the government of Switzerland organized a diplomatic conference, officially inviting the US, Mexico, Brazil, and all European countries, with representatives from 12 states in attendance. On August 22, 1864, the conference finally adopted the Geneva Convention for the amelioration of the condition of the wounded and sick in armed forces in the field. This treaty did 3 basic things: protected combatants that were no longer able to participate in battle because of illness or injury, protected and ensured neutrality to all medical personnel that sought to treat wounded soldiers or civilians, and it initiated the International Committee of the Red Cross. The first Geneva Convention set the precedent for the next 3 conventions that would extend protections to victims of shipwrecks and battles at sea, elaborate on what constitutes prisoners of war, establishing standards for their treatment, and also established humanitarian protections for civilians who weren't involved in battle. It is one of the most important documents in human history. Before its inception, there had been no formulated nursing systems or adoption of safeguards for medics in times of war. And although innumerable states have yet to adhere to the Geneva Conventions to this day, the treaties provide the foundation for some of the most elaborate and comprehensive humanitarian relief efforts in the world. Първа Женевска конвенция. Пълното наименование на тази конвенция е за подобряване на честта на ранените и болните от въоръжените сили при бойни действия по сушата, която е на 12 август 1949 година. След нея са приети, т.е. те общо са 4 конвенции, като имат обща структура. Това са общи положения, санкции за нарушаване на конвенциите и заключителни
Европейската женевска конвенция се защитават лицата, които по някаква причина вече не могат да участват в военните действия. Това може да е поради болест или поради нараняване по време на войната. Защитава се и се осигурява също така неутралитет на лицата, които са там за да лекуват ранените, които могат да са както войници, така и цивилни. Това може би е един от най-важните документи в историята, защото установява точен ред и точни правила, по които могат да се лекуват ранените и се установява ред, по който медицински лица получават достъп до бойното поле, за да могат да помагат на ранени. Случаите, в които се прилага тази конвенция, са не само обявена война, прилага се при всички случаи на въоръжен конфликт, също така при окупация, която може да е върху част или на цялата територия. И много важно е, че ако една от участващите страни в конфликта не е страна по конвенцията, това не означава, че другите държави няма да я прилагат. Напротив, те са обвързани с нея. И това е много. Както вече споменахме, тази конвенция се прилага по отношение на болните и ранените, като те могат да принадлежат към няколко категории. Първата категория са лица от състава на въоръжените сили на една от участващите в конфликта страни. Друга категория са лица от състава на редовните въоръжени сили, които са обвързани с вярност към правителството. Също така към тези групи спадат и лицата, които представляват военните сили, но не са към техния състав, като военни кореспонденти, например, и доставчици. Към тях спадат и членовете на екипажите на търговските кораби, както и членовете на екипажите на гражданските самолети и населението на неокупираната територия, което при наближаването на въоръжени сили към нея бързо се въоръжава с оръжие, за да може да се защити от тях. И когато някой от тези лица попадне под контрола на другата държава, тази страна трябва да осигури хуманното лечение на това лице и отношение към тях. За нарушаване на конвенцията да поговорим. Това са убийства, изтезанията или нехуманното третиране, включително биологически експерименти, преднамерено причиняване на големи страдания или тежки увреждания на тялото или на здравето срещу закрилените лица, незаконно и произволно извършване на значителни разрушения и присвояване на имуществото, без да са оправдани от военна необходимост срещу имущество, закрилено от тази конвенция. Да, вече поговорихме за емблемата на Червения кръст и за знамето на Швейцария. И поради прочита, оказана на Швейцария, с възприемане на цветовете на федералното й знаме в разместен вид и поради объркването, което може да възникне между герба на Швейцария и отличителната емблема на конвенцията, употребата от страна на частни лица, дружества или фирми на герба на Швейцарската конфедерация, както и употребата на всякакъв друг знак, който е имитация на този герб, било като фабрична или търговска марка, или като част от подобни марки, било с цел противоречаща на търговската почетност, било при условия, които са в състояние да обиждат швейцарското национално чувство, ще бъде забранено по всяко време. И забранява се изцяло използването на имитация на емблемата на Червения кръст. Благодаря ви за вниманието.